Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Ще ви покажа една тренировка за гръб, която направихме заедно с Георги Топорски. Доста ненормална и болезнена тренировка, бих казал аз. Общо взето тя се състои от 15 работни серии набирания, после 3 супер серии пуловър с дъмбел и пуловър на скрипец и после 2 работни серии за бицепс при чаркъръл с кабел. Да останете до края на това видео и ще видите абсолютно всички работни серии и повторения, как се изпълняват формата, колко се разваля, до какво ниво трябва да напъвате, за да можете да прогресирате. Общо взето целта в момента с чинъпските, с които започнахме, са 5 по 5 да направим с някаква тежест, която да ни е сравнително тежка. Сложил съм 30 кг, понеже вземете напреди това, че аз не съм лек човек. В момента тежа 108 кг и пак успях горе-долу с добра форма да направя 5 по 5. И тук правя 6-та работна серия, която е просто макс повторения с bodyweight. И мисля, че направих 20 повторения, след което бицепсите ми и гърбът ми просто бяха направо за в коша. Такъв тип тренировки доста тренират и бавни и бързи мускулни влакна. То е за експлозивност, но и за много издръжливост. Тук преминаваме отново към чинъпс набирания, но този път с Fat Grips, което е доста по-трудно, отколкото нормалните набирания. Както виждате, и бройките доста падат на тях. И тук вече започваме с пулъпса. Започвам с 20 кг и правя отново 5 серии, но този път се стремя да направя 6 повторения. Стремя се горе-долу да мога да стигна брадичката над лоста или в най-лошия случай носът до лоста. Но казвам ви, ако искате после да се набирате като пружинки и гърба ви да е двойно по-широк, изпробвайте един път някакъв такъв тип тренировка с много набиране и то с тежест. Просто брутално се усеща. И ръцете, между другото, много гърбът и растат от такъв тип тренировки. И тук правя макс брой pull-ups, но понеже бях доста изтощен, мисля, че успях да направя само 15 повторения. Който гледа тези видеа, да напише един коментар дали са ви интересни такъв тип видеа, за да знам дали да продължавам да качвам точно такъв тип видеа или да променим малко съдържанието. Тук преминавам към следващата серия pull-ups и я правя с по-широк хват от стандартния. Искам също така да вметна, че Science-Based Bodybuilding може до някаква степен да е ползотворен, да дава една хубава основа, да ви обяснява, да показва как трябва да се правят нещата, но според мен няма нищо по-ценно от здравото трениране. Затова Science-Based Bodybuilding не може да промени това нещо. Примерно, решавам днеска, че ще правя яко набиране и само набирания. И повечето умници от вас ще ми кажат, да, ма ти не си ударил еди си коя част на гърба, не си развил еди си коя част на гърба. Але стига хора, абсолютно всички мускули на гърба участват в това движение, дори еректорите. Просто се изисква правилния стимул, де-факто яко повторения. Преди аз бях като вас привърженик на книжките, но като започнах да тренирам по-здраво и видях доста повече резултати. Тук преминавам към второ упражнение за тази тренировка и то е пуловър с дъмбел. Перфектно упражнение, което работи за ширината на гърба и даже разширява гръдния кош до някаква степен. И аз го правя на супер серия с пуловър на скрипец. Не съм заснел всички серии с пуловъра, защото прекалено дълго ще стане самото видео. Иначе за яките машинки може да пробвате тази супер серия, просто много добре влиза. Да, и ако в един момент гръдния кош ви боли от голямото разтягане и като вдишвате ви боли още повече, не се притеснявайте, значи работите в правилната посока. И тук завършвам тренировката с едно упражнение за бицепс. Правя причър къръл на скрипец, защото напрежението е постоянно и много добре се усеща. И тук като цяло правя 2 работни серии с трима, поне да стигна отказа.
Ако ви е харесало това видео, последвайте ме за още подобно съдържание. Благодаря.